че се напрягам. Айде горе! Аре, Бобка. Вичка Бърт прави първа и 2 секунди след това една мушка втора, за да могат да изстрелят тръгна тази кола. Тихо сега на Мерсей. Просто точно 2 секунди държи. Първа и втора. Аре, Бобка, газ тук направо. Номер 8 Борис Масарски срещу номер 57 Титан Ерендицов. Първи и четвърти в квалификациите. Разликата между тях е секунда и половина в обиколка. Стига. Да видим как се развива звуква. Много лош старт отново за Борис Масарски. Абе, не е лош старта, бе! Се подготвя за втория полуфинал номер 30 Симеон Симеонов и номер 26 Емилиан Каганело. Лекичко. Също така за тези от вас, които желаят да се закупят продукти с логото на Дрипов в България, плажни каблини, първи, тениски, както и стикери. В къщичката горе Мог ми става къщичка по тебе. Да спря, Борка! Нещо стана. Майка му дева. Какво стана? Фак. Ще се сетите. Финал за номер 57 на Борис Масарски с някакъв технически проблем. Гръмна кутия. Кутията гръмна. Диференциала, да. Фак. Не, бе, майка. Еми, търсят кутия с диференциално. Той сега ще запали ли изобщо? Победител номер 57 Цветан Ерендицов. Победител, бе! Жалко за Борис Масарски с номер 8. Първо време от квалификациите. Очакваше ни много интересна битка на финала между него и Симеон Симеонов.